Не приемам критики, не приемам помощ и акъл от партии, които докараха страната до финансова катастрофа, докараха страната до този свръхдефицит. Ние ще направим всичко възможно и то както трябва, така че да го намалим. Вие сте тук за тази ситуация. По същия начин ние работим усилено, така че много бързо, в рамките на няколко месеца, ние ще изработим бюджета за 2027 година. Така че този бюджет ще бъде един силен аргумент, за да не се налагат такива санкции на България. Специално с нощи не е ставало въпрос за полетите на господин Пеевски, но не е добре за България. Това отеква лошо. Това означава, че в България нямаме никакво съобразяване. Не е имало никакво съобразяване с тези санкции. Не е имало никакъв опит те да се превеждат в действие, така че най-малкото да не нанасят имиджова щети на България. И тук въпрос е не в самите полети, че полети има. Това е категорично ясно и министър Демерджиев предостави ясни доказателства за това. Въпросът е кой и как е плащал тези полети и ние наистина ще извадим всичко това наяве.